Представете си, че утре сутрин се събуждате и всички новини по света съобщават едно и също. Получен е сигнал от извънземна цивилизация. Не е шега, не е измама, не е природен феномен. Научно потвърдено е. Но тогава идва въпросът. Кои са те? И дали изобщо трябва да им отговаряме? От десетилетия търсим живот извън Земята. Изпращаме сигнали в космоса, слушаме далечни звезди и се надяваме да открием доказателство, че не сме сами в Вселената. Но замислили ли сме се какво ще стане, ако един ден наистина получим отговор? На 15 август 1977 година астрономите засичат мистериозен радиосигнал от дълбокия космос. Той е толкова необичаен, че един от учените написва до него само една дума – Уау! Сигналът продължава едва 72 секунди. След това изчезва завинаги. Никога повече не е засечен. И почти 50 години по-късно все още не знаем със сигурност какво го е породило. Но какво ще стане, ако следващият такъв сигнал не изчезне? Ами ако този път съобщението е ясно и ако то гласи «Знаем, че сте там». Колкото повече научаваме за Вселената, толкова по-трудно става да повярваме, че сме сами. Само нашата галактика, Млечният път, съдържа между 100 и 400 милиарда звезди. Според данните от телескопа Кеплер, повечето от тези звезди вероятно имат планети. Днес астрономите са открили над 6000 потвърдени екзопланети. Екзопланета е планета, която обикаля около звезда извън нашата Слънчева система. Много от тези екзопланети се намират в тъй наречената обитаема зона – регион около звездата, където температурата позволява наличието на течна вода, а водата е една от най-важните предпоставки за живот, такъв какъвто го познаваме. През 1950 година физикът Енрико Ферми задава въпрос, който продължава да озадачава учените. Къде са всички? Ако във Вселената има толкова много звезди и планети, защо не виждаме следи от други цивилизации? Този проблем днес е известен като парадокса на Ферми. Някои учени смятат, че интелигентният живот е изключително рядък. Други предполагат, че цивилизациите се самоунищожават. Трети вярват, че извънземните просто са твърде далеч. А може би вече са тук, но все още не сме ги разпознали. От 1960 година работи инициативата SETI, което в превод означава Програма за търсене на извънземен интелигентен живот. Целта ѝ е проста – да слуша космоса за радиосигнали и лазерни импулси от потенциални цивилизации. Защо радиовълни? Защото те могат да изминават огромни разстояния почти без да бъдат погълнати от междузвездния газ и прах. И защото ние самите използваме радиовълни за комуникация. Ако друга цивилизация е технологично развита, има вероятност и тя да ги използва. През последните десетилетия SETI е анализирала милиони звездни системи, но досега няма потвърден извънземен сигнал. Интересен факт е, че SETI провежда един от най-големите научни експерименти с гражданско участие, а именно проектът SETI at Home от 1999 година до 2020. Чрез инсталиране на специална програма всеки е можел да предостави неизползваната изчислителна мощ на компютъра си за анализ на космически радиосигнали. Нещо като копаенето на биткоини, само че вместо монети се произвеждат научни резултати. В проекта участват милиони доброволци по света. Интересното е, че не само слушаме, ние също излъчваме. Първите радио и телевизионни предавания започват преди повече от 100 години. Това означава, че информация за съществуването ни вече се разпространява в космоса със скоростта на светлината. В момента около Земята съществува радиобалон с радиус над 100 светлинни години. В него се съдържат първите радиопредавания, новинарски емисии, телевизионни програми. Ако някой се намира в този космически обем и разполага с достатъчно чувствителни инструменти,
теоретично би могъл да разбере, че на Земята съществува технологична цивилизация. През 1977 година НАСА изпраща в космоса две сонди – Voyager 1 и Voyager 2. На борда им има специална позлатена плоча. Тя съдържа поздрави на 55 езика. Музика от различни култури, включително и песента, с която българите много се гордеем, излеял я Делю Хайдутин, изпята от Валя Балканска. Звуци от Земята, снимки на хора, животни и природни пейзажи. Карта, показваща местоположението на нашата планета. Това е първото истинско послание на човечеството към непознати цивилизации. Първоначално целта на Voyager 1 и Voyager 2 не е била да търсят извънземни. През 70-те години астрономите откриват рядко подреждане на външните планети – Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун. Такова подреждане се случва веднъж на около 175 години. То позволява на космическия апарат да използва гравитацията на всяка планета като прашка и да достигне следващата с много по-малко гориво. НАСА решава да се възползва от този уникален шанс. И какво откриват? Мисиите Voyager променят изцяло представите ни за външните планети, като разкриват активни вулкани на Юпитер, сложната структура на пръстените на Сатурн, нови луни и необичайно магнитно поле около Уран, както и мощни ветрове на Нептун над 2000 км в час. Voyager 1 и Voyager 2 са най-далечните създадени от човека обекти. Те се намират на повече от 25 милиарда километри от Земята и все още работят и продължават да изпращат научни данни. Вероятността да бъдат открити от извънземни е изключително малка. Космосът е толкова огромен, че двете сонди са като две песачинки в океана. Вие колко често откривате писмо в бутилка? А и да предположим, че бъдат открити от извънземни, не се знае те дали биха разбрали посланието и дали изобщо биха имали техниката за това. Да получат сигнал от нас или ние от тях е едно, да го разберем съвсем друго. През 2021 година изследователи провеждат експеримент на бреговете на Аляска, като правят симулация на разговор с извънземни. Те избират достатъчно интелигентни, но и коренно различни по обитания от нас същества, а именно гърбатите китове. Записват често повтарящ се звук, който интерпретират като «Здравей!» и започват да го излъчват. Един кит, който екипът кръщава Туейн, се доближава и откликва на сигнала. Обикаля лодката, отвръща със същия тип сигнал и очевидно показва интерес за комуникация. Цели 20 минути китът се опитва да общува, но тъй като сигналът от лодката всеки път е един и същ, учените забелязват вълнение, фрустрация и в крайна сметка Туейн просто отплува. Този експеримент показва колко трудно би било да се общува с напълно чужд разум. Туейн живее на същата планета като нас, споделя същата еволюционна история и въпреки това не можем да водим истински разговор с нея. А сега си представете същество, еволюирало на друга планета, около друга звезда, може би преди милиони години. В такъв случай най-трудната част на първия контакт няма да е намирането на извънземните, а разбирането им. Може би извънземните не съществуват. Може би са толкова далече, че никога няма да ги срещнем. А може би точно в този момент, някъде из галактиката, друга цивилизация наблюдава звездите и си задава същия въпрос като нас. Сами ли сме? И може би един ден ще получим отговора. Въпросът е: готови ли сме за това? Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за канала и до следващия път!